Здравейте, добър вечер. Благословена вечер желаем на всички, които ще чуете тази вечер това излъчване. Слава на Господа, имаме тази привилегия и тази чест. Отново тази вечер да излизаме и да хвалим името на нашия велик Бог и Спасител. Очаквам моите сестрички да се включват заедно с мен тази вечер. И сме готови да ви насърчаваме. Ще ви помоля да ви насърчава това видео, да споделяте видеото, за да достигне колкото може към повече хора. Здравей, сестра ми. Здравей, сестра ми, добър вечер. Добър вечер. Слава на Бога. Включихме се. Слава на Бога. Очакваме сестра Павлина. Как си? Слава на Бога, добре съм. Готови да хвалим името на нашия Бог? Да. Нашия Бог е велик и чудесен. Амин. Очакваме сестра Павлина да се включва. Ето, виждаме нея. Здравейте. Здравей се, слава на Господа. Слава на Всевишния. Okay. Слава на Господа, както казахме, тази вечер имаме тази привилегия да застанем пред вас и просто искаме да ви насърчаваме и да хвалим името на нашия велик Господ, защото само Той е достоен за чест, хвала и почет и ние искаме и да хвалим името на нашия Бог. За всеки от вас, който не ни познавате, аз се казвам Анелия и съм от Църква Интернационал Християнски център Алфа и Омега. Служа в тази църква в Германия, в град Дюзелдорф, Екрат. Всеки, който има желание, ако нямате около вас църква или сте далеч, или се намерите в място, където нямате църква да посещавате, искате онлайн църква, ние ви каним да влезете в страницата ни, да ни следвате. Имаме също така и както казахме, ние сме интернационални. Имаме многоязични говорим, имаме български преводи, имаме домашни групи, които се съединяваме чрез месенджер, изучаваме Божието Слово и се молим заедно с моите сестрички. И тези две прекрасни сестрички са от моята домашна група, която се съединяваме всяка седмица от вторник до петък. И така, ако се намирате в Гърция, църквата ни също там. Имаме и църква в Париж. Така че ако се интересувате от нещо, имате въпроси, можете да ни пишете налично или да се свържете с страницата ни, да пишете там и ще получите отговора си. Окей. Слава на Господа. Сестра ми Павлина, може ли накратко така да се представиш за тези, които за първи път те гледат? Ами, казвам се Павлина. Ние сме от Пловдивския край, болярски от едно село. От 50-на църква съм аз. Някъде към 100 човек църква.
Какво друго да кажа? И от скоро време в твоята група, прекрасна група, Амин. Слава. домашна. Амин. Тази вечер сестра ми Павлина иска да свидетелства и аз бях искала да попитам за нейното свидетелство. Въпросът ми към тебе, сестра ми Павлина, как стана твоето покаяние? Как се покая? Ами, покаянието, първо, когато повярвах, беше от много малко. Някъде 14 годишна, може би. Точно в нашето село не е толкова малко, голямо село е. И всички мои приятелки ставаше ли неделя, четвъртък и неделя, и те като ставаше 4-5 часа и тръгват на църква. Само аз си седя вкъщи сама и така доста време. И един ден си казвам, защо и аз не отида да видя какво има в църквата, как е, защо тези момичета постоянно ги дразни да ходи, какво има толкова там. И така, реших се един ден и им казах, когато ще ходите, и аз ще ходя с вас. И тръгнахме. Моите родители бяха невярващи. Аз тръгнах първия път още, ми направи впечатление, нали, любовта на всички, как обръщат внимание в църквата на всеки един по-отделно. Това ми направи голямо впечатление. Но един ден дойде един пастор от Пловдив, май беше. Много добър пастор. И когато почна да се моли наистина за покаяние, тогава наистина, точно тогава аз дори не го разбирах това. Сега го разбирам вече, но тогава не го разбирах. Когато той говореше и се молеше за покаяние на всички, аз си наведах само главичката и се моля. Не знам как. Тогава дойде един такъв рев постоянен в мен, в който не мога да спра да плача. Не мога да спра. Опитвам се, не мога да спра да плача. И тогава брата дойде върху мен, помоли се, нали, искаш ли да те вода в покаятелна молитва? Това е много важно, това, което не знаех до тогава. Тогава го приех Исус за мой личен спасител и тогава той ми обясни, че този рев е наистина покаяние. Покаяние за всички минали грешки, за всички минали грехове, нали, че се разкаяваме за това, защото малко или много всеки е грешил през живота си и да нямаме толкова много, нали, като убийства, кражби, но всеки грях, малък и голям е грях пред Господа нашия Бог. Затова този ден го запомних като моя ден, който приех Господ Исус Христос за личен спасител и тогава приех и покаянието. Стана в същия ден. И след това, ако мога да бъда кратка, продължих в църквата, взехме водно кръщение с момичетата, но като че ли Святия Дух още не беше дошъл. Святия Дух още липсваше. Докато се навърши някаква възраст и когато наистина го потърсиш с цялото си сърце и с цялата си душа, тогава идва. Тогава идва силата на Господа, за което безкрайно му благодаря. Това е. Амин, слава на Бога. Но ти прие и кръщението на Святия Дух, нали, сестра ми? Да, прие го. Благодаря на Господа, че ме кръсти, да. Слава на Господа. Пак така беше в едно служение, ми си спомням. В едно служение беше. Амин, халелуя. Наистина, както каза ти, който търси Господа от цялото си сърце, ще го намери. Амин, радвам се много за тебе. И колко добре е човек, наистина да имаме такива добри приятелки, да ни донесат на правилното време, на правилното място.
Слава на Господа, Бог да благослови твоите приятелки, които бяха около теб, добри. Амин. Да, И верни. така е. Нека така наистина да привлечем хората към църквата, както каза ти, чрез любовта на Господа. Защото всеки един човек се нуждае от любовта. Няма значение в каква възраст ще е. Всеки един човек се нуждае от любов. И тази любов, която човек се нуждае, човешката любов не може да изпълни сърцето на човека пълноценно. Единствено, Божията любов може пълноценно да изпълни сърцето на човека. Така че наистина, също така ние се молим децата ни да имат правилни приятели, нали, да имат приятели, които няма да ги вличат на света, но те ще бъдат сол и светлина. Амин. Наистина, нека така да бъде. И бих искал да попитам от теб, Стран Павлина, след покаянието си, какво се промени в твой личен живот като Павлина? Бог какво взе от теб? Ами, самото ми мислене се промени. Първо, почнах да мисля съвсем различно. Почнах да виждам като че ли с други очи на всичко. Защото, нали, като плът ни привличаше всичко плътско. Като плът, като всички дискотеки, нали, компании, но после като че ли вече с други очи гледаш на всичко. И сега все повече и повече осъзнавам, че на нас не харесва компания, в която се говори за Господа. Харесва ни където хвалят Господа Исуса Христа. Там се чувстваш комфортно. Там ти е приятно. Там чувстваш мир. Когато си някъде на много шум или гледаш нещо, което не ти харесва с очите, почваш и ти да се чувстваш някакси, че не си на мястото. Некомфортна. Да. Знам Да, много така е. добре това чувство. Така е. И наистина много неща се промени. Най-вече мисленето. Амин. Това е обновеният ум за това, което ни казва Павел. Защото наистина много е важно ние да имаме обновен ум. Нямаме ли обновен ум, просто можем да бъдем един религиозен християнин, който му харесва от всичко. Тоест вярва човек, но не според Словото, според законите, каноните на Господа, вярва и се слагат свои канони, свои закони. Аз вярвам, но ще направя и това. Аз вярвам, но ще живея по такъв начин. Аз вярвам, но искам да ми бъде комфортно и в света. Не искам да нараня никой. Просто могат да направят много лесно с греха компромиси. И това е наистина това е много трудно. Така че много е важно човек да има обновен ум. Обновен ум означава да има човек Христовият ум. Амин. Амин. Как искаш да насърчаваш тези младежи, които отиват по дискотеки и по такива места, която не трябва да бъдат там, но наистина те се нуждаят от правилното място, където ще се доближават до Господа, ще излизат от тази тъмнина, която се намират. Веднъж бях прочел, един Божи човек беше казал, че любимото място на дявола е в дискотека, защото там абсолютно всичко може да направи с младежите. Знаете, в дискотеката има алкохол, има нажимност, има блудство, има от всичко. Така че наистина той там прави парти. Ами, какво да им кажа? Мога да кажа това, което аз разбрах, че всеки човек чувства някаква липсва в себе си. Защото ако ни дойде Божия мир и Божието присъствие, винаги има празно място в теб. И ние по някакъв начин го търсим навсякъде другади, докато не го срещнем. Докато не срещнем
Господ Исус. И това мога да кажа, защото винаги търсим на неподходящото място. Тази пълнота, която само Господ Исус Христос може да ни даде. С това мога да ги насърча, като кажа, че когато се срещнат с Господ Исус, те наистина вече няма да са същите. Те наистина вече, както казваше нашия пастор, те ще се обърнат не 120, ми 360 градуса ще се вратнат. Така че това е. Мога да кажа, да не търсим там тази празнота, да търсим при Господ Исус Христос, да искаме да се срещнем с нашия Създател и Спасител. Защото това е голяма привилегия и чрез нищо не сме го заслужили, а само чрез благодат и любов, такава любов, която ни описва стиха, че Бог даде свой еднороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но подарява вечен живот. Защото наистина след смъртта има живот. Okay. Да, има години тук, 50, 80, 100, колкото ти е писано, но след смъртта има живот и трябва да се замислим и за това, къде ще отидем наистина след смъртта. И ако дали на младини, дали на старини, по някакъв начин, ако не срещнем Спасителя, нищо не ни ползва. Нищо. С това мога да ги насърча. Друго какво да кажа? Че няма по-хубаво място от църквата. Няма по-хубаво място. Амин, слава на Бога. Благодарим ти, сестра ми, напълно съм съгласна с теб. И това слово, и това насърчение за тези хора, които правят всичко, но имат една празнота в сърцето си, които не могат да го изпълнят. Може човек да бъде богат, да има всяка блага в този свят. Може да има кола, къща, пари, жени, мъже. Може да отива в дискотеки, може да отива да направят най-добрите парти, които се наслаждават, естествено с наркотици, с алкохол. И наистина, моля се Бог да изкарва от тази тъмнина всеки един, който се намира в това място, защото наистина има хора, които попадат в такова място, не защото обичат греха, но наистина защото имат тази празнота в сърцето си, но не знаят къде и как да я намерят. Амин, слава на Господа. Така че обърнете се на Господа. Вие се нуждаете от спасение. Вие се нуждаете от любовта на Господа, която ще изпълни сърцата ви. Амин. Искам да се обърна сега към моята сестричка, сестра Бариш. Може ли накратко да се представи за тези, които не те познават? Здравейте! Здравейте! Аз се казвам Бариш. Аз съм от църква Алфа и Омега, Интернационал Алфа и Омега. И съм в групата на сестра Анилия. Омъжена съм. Слава на Бога. Това от мен. Амин. Слава на Господа за теб, сестра Бариш. И въпросът ми към теб е как стана твоето покаяние? Как се покая? Как разбра, че ти си един човек, който си живял в грехове и се нуждаеш от спасение? Ами, преди 20 години назад се връщам. Преди 20 години бяхме се скарали с моя съпруг и той доброволно ме взе и ме остави в дома на майка ми. И просто седнах и се чудих защо всичко това се случва на мен. И минава през това време, минаха няколко дена, минават хора, които отиват на църква и ми казват, защо не идваш, вика, на църква? Викам, какво ще правя сега на църква пък? Но на следващия ден нещо ме привлече, станах и отидах. С тях викам, ще дода. Имах една братовчетка Свен, отидахме на църква. И когато влязах в самата църква, ми хареса много. Почнаха с уважение,
харесаме говора им, как се отнасят с хората. И говореше как прилично да се обличаме, как да не сгрешим. Просто ми хареса много. И на третия ден пастора ме попита: искаш ли да се покаеш? И аз тогава казах: да, искам да се покая за всичко, в което съм съгрешила, защото какво осъзнах? Осъзнах, че няма друг, кой да ми помогне. Още тогава аз осъзнах това, че единственият, който може да ми помогне, е Исус Христос. Още тогава аз това го осъзнах. Но за съжаление, аз се покаях. После тръгнах за чужбина и бях се отдалечила доста време, някъде около 10 години. Не, че не вярвах, но хора сме, безгрешни не сме, грешим. И бях се отдалечила доста. Но благодарение на групите, на нашите прекрасни групи, на нашите прекрасни сестри, които наистина много ни учат за Словото, за Божието Слово, от 2 години насам съм в групите и от тогава насам мога да кажа, че вече съм на истинско покаяние. Наистина. Наистина. Сега, когато почнах да се приближавам повече до Господ, когато почнах да чета повече Словото, да чувам Божието Слово от сестра ми, която прекрасно ни обяснява, и приближих се и Святия Дух почна да работи вътре в мен. Благодаря на Бог. Наистина, истинското покаяние дойде, когато аз се приближих, когато аз се отдадах сърцето на Господ. Тогава вече наистина се старая се, не съм безгрешна, но се старая да не съгрешавам, да не нагробявам никой. Защото в моя живот аз имах един лош навик, да осъждам. Да, един лош навик имах да осъждам хората. Например, за моя съпруг мога да кажа пияница. Това ми е най-голямата грешка. Осъзнах я, благодаря на Бог, че ме насърчи. И викам: аз коя съм да ги осъждам? Боже Господи, аз коя съм? Нямам това право. Благодаря на Бог. Амин. Амин. Слава на Бог. Така, Стан, както ти каза, нямаме право да осъждаме никой. Защото дори да е съпругът ни, дори да е децата ни, дори самият себе си, нямаме право да осъждаме никой. Така самото и Бог, и Словото му казва: не съдете, за да не бъдете съдени. Така, наистина е много важно, защото наистина по някой път това мога да казвам, че идва от гордостта, защото Словото казва да не гледаме никой по-горен от себе си. Защото Бог издига смирените и им дава благодат, а се съпротивлява на горделивите. Така че точно по някой път така става с човека. Гледа от високо и казва: този е грешник, не е като мен. Амин. И също така има пример в Словото, че двама, когато влязаха в храма да се молят, единия гледаше така: аз не съм като този човек, аз постя 2 пъти седмично, аз моля, аз така, но този виж го какъв е. Пък другия удряше се върху себе си и казваше: Господи, прости ме, аз съм грешник. И Словото казва, че този, който се разкая пред Господа, отиде оправдан в дома си. Така че нямаме право да гледаме на никой. Правеният и 7 пъти да падне, как ще се издигне, казва Божието Слово. Амин, сестрички. И никой няма право да съди чуч Бога, казва Божието Слово. Така че много е важно ние наистина да имаме смирено сърце, да се смиряваме ние. Защото този човек, който не може да се смирява и няма смирено сърце, не може да служи. Защото несмирените хора не могат да чуят Божия глас, защото не могат да се подчиняват на това, което им казва Бог. Не могат да се подчиняват на никой, защото ти казват: аз съм аз и никой няма право да ми казва какво да направя или как да живея. Бог да благослови всеки един и да освободи всеки един от такива неправилни мисли. Амин. Сестра, мисъл на Господа, каза си покаянието, каза си също Бог какво те промени. Имаш ли нещо да добавиш?
Имам да добавя, Бог много ме промени. Не е само това. Бог ме промени, взе цигарите от мене, просто ме промени целият живот, начин на живеене. Аз вече се старая да не съгрешавам толкова много. Не, че не съгрешавам, просто гледам, чета Словото и гледам да се отдалеча от самите грешки. Гледам да последвам пътя Господен. Гледам да се отнасям добре с хората. Промени ме в много неща ме промени Господ. Благодаря на Бог за отношението, което съм с хората, така добродушна. Станах много добродушна, станах. Благодаря на Бог, че ме промени. Защото аз преди не обичах да общувам с хората. Отдалечавах се. Имах един навик да се отдалечавам, но благодаря на Бог, даде ми такава обич, че сега обичам всеки един. Благодаря на Бог. Амин. Амин, слава на Бога. И това всичко е плодовете на покаянието, сестра ми. Както каза, ние не сме съвършени, но ние сме призовани да вървим в святост. Тоест, не сме съвършени, но Бог не е призовал ние да имаме свят живот, да се посветим за Господа, да имаме посветен живот. И това става всекидневно вървене заедно с Господа. Не само един ден, но всекидневно. Както казва Божието Слово, ние трябва да вървим пътят си до край и вярата си да опазим до край. Защото този, който издържа, този, който устои до край, ще бъде спасен. Амин. И наистина, ние колкото повече търсим Господа, колкото повече време общуваме с Него, имаме време, отделяме време за Него, толкова повече ще се доближаваме до Него. Както ти каза, аз се доближих до Господа, защото започна да прочитая и Библията. Вярата идва от слушане на Божието Слово. Така че много е важно ние да се храним ежедневно с духовната храна, която Бог ни дава чрез Неговото Слово. Амин. Даваме цялата слава на Господа. Благодаря много за вас, сестрички. И искам сега да се обърна към всички, които ни слушат. Ако ви е докоснал този лайв, молим да го разпространите. Споделете го с приятелите си. Може би има хора, които се нуждаят тази вечер от това слово. И просто аз искам да направя една молитва на покаяние. Може би някой сега Бог докосна на сърцето ми и си осъзнал, че трябва да се покае. Аз просто искам да направя молитва на покаяние. Ако има хора, които искат да се покаят, просто е нужно да повтаряте след мене тези думи, които сега след малко ще помоля. Ако имате въпроси, имате интерес да питате нещо за домашната група, за църквата, просто пишете ни налично и ние с радост ще ви помогнем. Алелуя, Татко Небесни Отче, святи Господи! Благодарим Ти, Татко Небесни Отче, за това прекрасно време. Благодарим Ти, Татко Небесни Отче, че Ти си между нас. Благодарим Ти за Твоята огромна любов и милост, Татко, за Твоята безусловна любов, която показа към нас, грешниците. Защото преди да Те познаем ние, Ти ни възлюби. Алелуя, Отче, святи Господи! Ти отдаде всичко от себе си. Ти толкова много възлюби света, че даде единородния си син, за да не погине нито един, който вярва в Неговото име, но да има вечен живот. Сега, Татко, аз искам да се моля за всяка една душа, която се нуждае спасение и Ти си докосна сърцето му и той или тя иска да приема, Татко Небесни, в сърцето си Те като личен Спасител и Господ. Просто след мене повтаряйте. Татко Небесни Отче, аз се разкаявам и се покаявам пред Теб. Аз осъзнавам, че съм грешник и искам да се покая пред Теб. Искам да Те приема като личен Спасител и Господ. Елай, царувай в сърцето ми. Елай ме и цели. Елай ме освободи. Аз се нуждая от Теб. Аз се нуждая от Твоята бащинска любов. Каня Те в живота ми. Ела, Господи Исусе Христе, приемам Те като мой Бог,
Господи Спасител. Халелуя. Амин. И ако наистина сте направили тази кратка молитва, знайте, че сега, когато един човек се покаява, цялото небе се радва заедно. И ние също ще сме радостни и ще се радваме за вас. Имате ли, сестрички, да казвате нещо последно, преди да затваряме? Бих искала да кажа, Бог обича всеки един. Няма значение какъв си, кой си, защо си. Бог има план за всеки един човек и обича всеки един. Елате и се покайте. Наистина, идва краят на света. Спасете душите си, да имаме всички вечен живот. Амин. Аз така кажа, че покаянието е примирението с Бога. Ако наистина не се примирим с Бога, няма как да срещнем Господа. И един стих: Господ е близо при уния, които са със съкрушено сърце, и спасява уния, които са с разкаян дух. Затова е нужно да се разкаем за миналите грешки. И затова призоваваме всички. Амин. Защото наистина, както каза ти, Бог се радва за всеки един, защото наистина ни е възлюбил с огромна любов. Амин. И както казва Божието Слово, всеки един е съгрешил и отпаднал. На нас, всеки един от нас не е нужно покаяние и спасение. Амин. Защото наистина, колкото и да живеем в този свят и даже 100 години да живеем, това е като една точка пред вечността. Така че сега зависи от нашето решение, дали ще приемаме или ще отхвърляме. Сега е времето да се покаете и да вземете правилното решение и да решавате къде искате да прекарвате вечността си. Амин. Така Бог ви призовава за спасение. Бог ви призовава да се покаете и да се обърнете от света, да се обърнете от тъмнината, защото Бог е свят Бог, Той е светлина и нека да се яви светлината му, да се яви Божието лице пред вас и вие да се радвате. Амин. Бъдете благословени, благославяме ви и наистина останете с Божият мир. Благодата на Господа Исуса Христа да се умножава с всеки един от вас и ви казваме чао до следващия път. Амин. Чао.